Вече сме пред стадион Георгия Спарухов. Денят е 18 април. Това са феновете на Левски, които се събираха бавно, за да отпътуват с 4 автобуса за Ловеч, организиране на екскурзия от Националния фен клуб на Левски. При повдигнато настроение цареше в техния лагер, никой не очакваше това всъщност, което се случи няколко часа по-късно. Ето тези опашки се заформиха пред автобусите, полицаите едва спираха желащите да влезнат вътре, строга проверка на алкохол. Въобще както си му е редът за такива мероприятия. Останаха доста хора извън автобусите, стигна се до разправи. Ето и как изглежда един автобус пълен с фенове на Левски вътре. И понеже знаете, че не изневеряваме на нашите си традиции, се настанихме именно в един от тези автобуси и потеглихме заедно с феновете към града на люлеците. Тук тази кола спря рейса на Левски, но като че ли някаква поръчба, бе. Няколко часа, да. Цяло изживяване си е това пътуване. Така автобусите с сини привърженици напускаха София, крайните квартали. Така и 4 автобуса бяха съпровождани от полицейски джип. Абсолютно навсякъде, откъдето минахме, заведенията, лавките, навсякъде имаше полиция. Просто невероятна работа. Все едно чужд президент гостуваше в нашата страна. Невиждани мерки за сигурност. Имаше и други фенове, които пътуваха с микробуси и коли. Сега толкова бяха натърпеливи сини привърженици, че на местата, където автобусът спираше, за да може някои фенове да отскочат до близката горичка, просто тръгнаха пеша тези момчета към Ловеч. Ето сега се убеждавате сами, че полицай имаше около всички места, където се продаваше нещо интересно. Тук можеше да стане нещо неприятно, слава Богу, шофьора успя да заобиколи. Това е едно от редките места, където фенове на Левски спряха. Тук си пазаруваха момчетата, тихо и кротко. Някой обаче си беше купил и други неща, освен нещо разгазирано. Дойдоха тези момчета с униформите, съответно влезнаха в заведението. Веднага започна разследване, кой, защо, как и по какъв начин и какво пазарува оттам. И разбира се, момчетата просто им обясняваха, че са гладни, никой обаче не им повярва. Такива бяха указанията явно на полицията да се действа строго, за да не се допуска масирано изкупуване на кебабчетата. Много културно протече, между другото, поне това посещение на магазин, то пък и нямаше и други такива. Нямаше възможност феновете
спират с автобусите, за да си купуват разни неща. Явно полицайите бяха така добре инструктирани и се притесняваха от... Ето го единственото шише с огнена течност, което бе унищожено пред обектива на нашата камера. Да, добре го е хванал нашия оператор. Така, натрезво сините фенове щеше да видят това, което се случи по-късно. Кадрите, които виждате, ги виждате единствено вие, зрителите на Евроком. Нямаше други телевизии по този път с феновете. Единствено нашата камера беше заедно с тях, колкото и нескромно да звучи. Но пък... Ето, това е преди Ловеч. Вече тук полицията ни посрещна, автобусите бяха спрени, обясни се, че 2 по 2 ще бъдат извозени феновете. Автобусите бяха с една пилотна кола отпред. 2 по 2 автобуса следваха за Ловеч. Едните изчакваха, другите влизаха в града. Образува се доста дълга автоколона за 4-те. Някои от феновете недоволстваха и логично стигнаха до въпроси защо, след като се тръгва организирано от София с 4 автобуса и коли и всички тия превозни средства са заедно, защо са разделени? Защо те влизат по-отделно? Тук и кордона беше сменен, ловешка полиция, подпомагана по наша информация от полиция от Плевен, съпроводиха автобусите до самия стадион в Ловеч. Бяха прекарани естествено автобусите по заобиколен път, не през най-близкия път до центъра на града, но това е нормално, когато има такива гостувания организирани на фенове, винаги полицията предпочита феновете да бъдат Странно защо обаче пред стадиона се образува едно натрупване на хора. След като първите 2 автобуса пристигнаха, можеше тези фенове да бъдат допуснати до трибуните на стадиона, да се изчакват останалите фенове, за да се допусне едно стълпотворение и да се стигне до размяна на обидни реплики. А това е един от заводите на империята на Queen's Production. Да, на Гриша Ганчев, президента на Ловеч, спонсора, благодетеля, финансовия благодетел на... Така се разминавахме с феновете покрай река. Река. 8. Тук нямаше такива камъни като в Перник. Той в Перник, по принцип, полицията тогава си свърши добре работата. Просто всичко стана на стадиона. Така, добре посрещнаха своите гости, местните жители. Нормални така леки обидни реплики, но до по-сериозни стълкновения и нещо друго не се стигна. Ето, това е входът на стадиона, където виждате какво се случи. Огромна тълпа. Полицайите бяха затворени една от вратите. Страшен тараж, включително и на нашия репортер Станимир Бакалов. Нещо нормално за... Просто решихме да видим как матч. полицията ще си върши работата и... Ето, това е. Всеки от феновете трябваше да предостави квитанция, срещу което получаваше билет и беше допускан до стадиона. Тук местната полиция бе подпомогната, пак повтарям, от полицаи от близкия град Плевен, от
районните управления на Плевен. Сега много от феновете на Левски след мача се оплакваха, че полицията се държава доста грубо с тях. Това нещо не успяхме да го ловим с камерата, просто цитираме някои от сините привърженици, че на полувремето не са им дали възможност да отидат до близка тоалетна и да пият вода и така нататък. Полицаите, след това аз разговарях с шефа на охраната, той пък заяви, че представете си на този стадион Красавец липсват тоалетни и се надяват ли пък да влезне в Европа, да изиграе няколко мача, за да могат да им подарят няколко тоалетни на хората. И българска работа. Въпреки, че Гриша Ганчев достатъчно средства е хвърлил, за да се направи този стадион. Това е емблематичният фен на Левски Пешо Перника, който имаше леко столкновение с полицията, което обаче приключи доста миролюбиво и той изгледа нещата до края. Това е сектора, в който беше настанена гидката на Левски. кошарата. Доста, врат. Какво очаквате да се случи през този ден? Първо очаквам да стане един приятен, хубав матч за тези зрители, които са събрали тук. Бъде един празник и за почитателите на футбола в Ловеч, така и на гостите от София. Така ти кажа, имаме едно вътрешно чувство, че Ловеч би, въпреки че нали съм лескар, но да победи по-добре, който е по-добре подготвен според мен. Добре, Ловеч вече доста години не успя да победи Левски в официален матч. На какво се дължи това според теб? Липсата на рутина и на така опит, който не е изграден на по-високо ниво. За това го дължа най-вече, но мисля, че днес ще бъде първата победа. Благодаря, успех! Ловеч доста успешно играе срещу другите отбори, но срещу Левски винаги му липсва шанс, победата му липсва в официални матчове. Днеска ще победим, ние сме сигурни в това. 2-0 за Ловеч. А на кой футболист разчитате? На Христо Йолов и Янкович. Преди време бихте ЦСКА, тук Левски по-труден съперник от армейците. По-труден е, да. Левски София са шампиони, имат добри играчи. Малко ще ни е трудно, но ще победим. Благодаря, успех. Имаш. Добър ден. Ще бие ли Ловеч днеска? Да, за обязателно. Обязателно трябва да бием. На всяка цена. Не сте били Левски така от много години в официален матч. За купата не могат да играят, ако не им помага съдята. Съдите свират за тях, иначе не могат да бият никого. На път ви елиминираха, в съдята ли беше причината? Сигурно. Пак беше той. Вие какво ще кажете? Ще видите как ги подпира съдята. Как ги подпира, не дава да ги докоснат. Той го дайте по българската телевизия, че съм го казал аз. Кажете. Ако не попречи момченцето с отмобил, те ще стане. 3-0. Само в него ли е причината? Вижда се последните кръгове. Ловеч има много добър отбор, победи ЦСКА преди няколко седмици, сега с Левски по-трудно ли ще бъде? Не вярвам. Тогава и съдята ни им помогна. Евентуална прогноза? 3. 3-0. Да. Си успех. Така с музиката на Лепа Брена започна
този дерби матч полуфинал за Купата на България? Смели прогнози от страна на ловешките фенове. Видяхме обаче в последствие, че те бяха абсолютно закономерни. Ами да, още от самото начало Ловеч така имаше териториално предимство. До румънеца Ракита Йовов отправиха няколко удари към Иванков. Имаше за какво да се връща Ловеч на Левски в този двубой. Помниме преди месец срещата на стадион Георги Аспарухов за първенство, която сините взеха с 2-0. Това е първия гол. В 7-ма минута Христо Йовов. Тук обаче Какво видяхме? Ние видяхме нарушение срещу Елин Топозаков, което обаче не бе отсъдено от Гецов. можеше поне Гецов да спре играта. Топозаков можеше да получи медицинска помощ. Нарушението бе на Зоран Янкович, който буквално си фаулира Елин Топозаков, след което стана и този гол. Последваха след гола няколко силни минути така за сините, ако може изобщо да се нарекат силни за тях в този матч. Пряк свободен удар, Станимир Стоилов отправи така един добър удар над гредата на вратаря Стоян Ставрев. Тук още една добра атака за Левски, Бисер Иванов и виждате. Мартин Станков стреля над гредата. Тук идваме до другото положение. Минутата е 17-та. Топката е отнета на Георги Иванов и 2-0. Имаш някакви претензии тук за фал срещу Гонзо, но той според мен се препъна по-скоро в топката, колкото да беше спънат от ловешки защитник. Виждате. Този гол е на сърбина Зоран Янкович. Имаше някакъв спор, че топката е срещнала ръката на Янкович, но поне ръката му беше прилепена към тялото и Нова атака за оранжевите, удар на Йолов, блестяща проява на Иванков. трудно можеше да се даде дуспа, т.е. нарушение при този гол за Ловчани. Втория гол имам предвид. Това вече е жълтия картон за Георги Иванов. Според нас тук има препречване, но пък не може въобще да се говори за жълт картон. Гецов, как го видя този картон, не е ясно. Той всъщност не го и видя, неговия помощник, съдия, му каза, че има... Ето, това е най-добрата атака за сините. След малко ще видим. След срещата самия Любко Петрович каза, че при тази ситуация можело е сините да достигнат до гол, но не успяха. Картината вече Вместо това обаче Ловеч стигна до трети гол чрез румънеца Ракита. Иванков закъснява, виждате добре, и след асистенцията на Христо Йолов, подкрепени от 10 000 зрители на стадиона край река 8, домакините уверено продължиха към победата. 90-та минута, четвърти гол. Мота, който влезна като резерва, наказа Иванков, който в този матч беше далеч от своята форма. Този гол окончателно уча сините, а и за нещо повече вече нямаше време. Ловеч Левски 4-0. Момчетата днеска бяха превъзходни. Сега Ловеч ще вземе ли купата на България? Надявам се. Все пак има още един матч. Мислите, че може да стане нещо матч? Всичко е възможно. Любко, кажи защо стана така? Не, аз сам не знам. Ако би имал neko да ми каже, бих volio. Не мога да shvatim da može jedan odbor kao Levski da prima ovako golove. Praktički
smo sebi sami dali 2 gola, 2 je postigao sudija, to je ukupno 4-0. Добре, кой е виновен? Кой е виновен за този разгром? A ja kažem, ne znam da koga više da se žalim na greške grube koje je sudija napravio kod prvog gola, ne znam šta je bilo sa trećim golom, ili ono što je uradio Markov i sada na kraju Ivankov. Nismo bili tim, nismo želeli danas da igramo, nismo šteli da disciplinu igre, nismo imali, šta da kažem. Всичко ли е загубено? Pa sled ovog rezultata mislim da jeste. Vrlo je teško razmišljati o nekoj situaciji sled 4-0 da može da stava neko iznenađenje. Щастливи ли сте? Щастливи ли сте? Много, много. Най-накрая бихте Левски. Винаги сме били по-добри от тях. Най-накрая го бихме цяла България, ги видях какво представлява. Цяла България. Смешните шампион на България, смешни! Цялото европейско ниво. Доказахме, че най-добрият отбор сме в България. Това е. Ще бъде така. От сега нататък така ще бъде. Няма грешка. Просто господата от София да ни викат повече селени. Просто сме по-голям отбор от тях. И го доказахме с игра. Доста по-шумни бяхте в началото, като идвахме. Какво да аз... Доста по-шумни бяхте, сега всички са мълчали. Умълчани са и виждаш с основание. Никаква игра от нашия отбор. И просто нямам думи, просто не знам по какъв начин да го кажа. И за какво стана на въпрос. Видяхте, че един Захари Сираков нищо не игра. Илиян Стоянов и той. Просто с този отбор и по този начин шампиони не се става. Любко Петрович каза, че губят шансове Левски вече след този загуба. Сигурно той знае, той ще е специалист и е така. Предполагам, каквото и да направим 4 гола трудно се връщат, трябва да бъдем реалисти при всички положения, защото каквото и да направим с каквато игра 4 гола, това са много. Те просто тук изпуснаха момента да задържим един благоприятен резултат за нас и следващия момент да излеземе победители отвъд в боя. Просто не знам какво да отговоря вече. Какво да отговорим? Да, където вика той е безобразен. Просто сме трагични. Ние с тази игра сме тръгнали шампионска лига пробиваме. Никога няма да стане. Никога. Това може да си да има нещо. Няма нищо. Как си мога да си Няма путката, майна! Не така, бе, се разбраме, да си теглиме как трябва. Тура на баща ти! Така пък се изнесохме от Ловеч, отново с стабилна охрана. Слава Богу, никакви инциденти нямаше. Така, феновете бяха наскачали по прозорците, очевидно ядосани от загубата на Левски, но всичко се размина. Добре, излезахме от Ловеч, искаше да кажеш нещо. Какво да кажа? Ловеч са много по-добър отбор, както знах каква група. От Левски. Левскар съм фанатик, но си казвам истината. Просто сигурно, защото са селяни, много по-здружно играят и много по-добре. Докато Левски колкото са отворени, нищо не могат да направят. Но това не е от сега. От мен, от помнянето, колко пъти Ловеч на магия равен правим 1-1, това. И винаги ни превъзхождат. Просто не знам къде е причината, сигурно, защото сме много богат клуб и така нататък, но не е това, което Ловеч има. За съжаление, мене ме боли, но това е истината. Не знам какво скриеме душата. Ако някой каже, че не е така, че Ловеч... Те откак влезнах в група, винаги ни омагиосват. Ние на Геряна едва ги бихме. Кога ние мога на Геряна ги биеме, сап абсурд. Аз на Геряна съм бил весь сектор, излизам на терена, минавам с Наско, викам: абе, Наско, какви сте охлюви, бе, нали? Как ги търпиш това? Спокойно, аз... Вика, ти седи там, какво... Не се познавам, просто не издържам, виж. Какво и гледам там? Те не мога ходят, това не... Реално е, като виж, че някой не мога играе, го смениш или нещо, кормон, нищо направиш, тогава пусни ги там и колко мога играят, както изпадаме и това е какво.
Или станем като Локото и Слави. Кой мога биеме, кой не мога, е равен. И това е. Момента на Левски отдавна такъв. Той не е отца. Той ако отца ще паднем с 2-0, 2-1 нещо. Какво 4-0, това отдавна се знае. Аз имам тук един въпрос друг. Сега съдята, ако пак ще го купим съдята както беше, няколко мача, аз съм сигурен, може да биеме вече с 5-0 тук в София. На реванш ще говорим. Значи те скажат, те са ни клиенти и винаги ще ги отнесеме. Може да е едно, може да е с 1-1, може да е 2-1, но те скажат, са ни клиенти и винаги ще ги отнесеме. Това, аз съм абсолютно сигурен. Абсолютно сигурен. Не е само с игра. А и самата публика, която сме 12 играчи, с 12 играчи там ще ги отнесеме. Аз друго няма какво да кажа. Но искам да кажа аз нещо. По този начин, ако продължават, само те могат самите футболисти и футболния клуб да си загубят привържениците. Нищо друго. Ще стане точно така, както ЦСКА и Беро е 500 човека. Обаче ние няма да отидем 500. И 500 човека няма да отидем. Точно така беха с чорбата. ЦСКА и Беро, ако не се лъжим. Ако лъжи, аз значи вече сме 500 човека. С тази безобразна игра само мога да не безобразно, не е безобразно. Не знам с каква игра да го наречем. Как да го наречем? Просто не знам по какъв начин да си кажа. Аз дойде оттам да говоря. Проблемът ни е такъв, че Ловече имат и защита и нападение. Ние нито имаме защита, нито нападение. Трябва да се учим от тях.